този път без кой. Здравейте, ние сме Дани и Вели. В това клипче днес ще си говорим за музикалната структура в свинг музиката, тъй като имаше няколко въпроси относно това нещо от видеото, което Вели пусна за соло джаз. В конкретното видео стъпваме върху една от най-разпространените структури в свинг музиката. Свинг или джаз структура се нарича. Тя е от 32 бройки, които подреждаме като в принцип визуализираме с букви AAPA. В случая ще използваме и чаши и ще ви пускаме и примери съответно, за да придобиете реална представа какво означава това. Това са 4 осмици, които може да ги изброим последния начин. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем, две, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, три, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, четири, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Това нещо ще го кръстиме като едно А. Да, и това ще представлява 4 осмици. Предимно суинг структурата, ВА-та, едно Б и за накрая още едно А. Това нещо, тези двете А-та звучат равнително еднакво, ще чуем в музиката. Б-то е някакъв брейк, видимо е различно като звучене и след това се повтаря отново А. Преди това може да има интро, след това може да следват различни А2, А2, B2, нали? Различни като звучене, пак подобно такова нещо, което се повтаря. Може да има някакъв брич между двете от една-две осмици, може и да няма. Има естествено различни разновидности в музиките, музикантите решават върху какво да стъпат. Това, пак повтаряме, това е една от основните свинг структури, които може да чуем като в линди и буги вариант. Да. Това, с което ще започнем, е линди песен, която е без интро, директно започва. След това, начинът по който би продължила конкретно тази песен е да се изредат пак, да се изреди пак тази структура, само че вида А ще бъде различен, затова споменахме и преди малко. Ако това е А1, следващото би било А2 и така нататък, но може, наистина зависи спрямо музиката, може след това пък да се върне А1. В конкретния случай, примерно, разликата, която следваше, беше се включва вокал. Иначе горе-долу музикално звучи подобно. Една буги песничка и след това продължаваме. Така. И това е общо взето основно за
тази структура, разновидност на тази структура може да бъде A, B, A, C, която е... имаме две повтарящи се А-та, B и различно C. Примерно Франк Синатра ползва често тази структура. По-рядко се среща, иначе като цяло. Да. Пускаме Франк Синатра. Който започва с тихо интро. Но след това започва с тихо. Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Ще започна пак А. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, често може да се усети и момент, в който вокала или даден инструмент би се намесил, да кажем, последната част от едната фраза, да започне малко по-рано преди новата фраза, но основната... Основният ритъм. Основният ритъм си се съобразява с това нещо. Другата структура, която може да видим в свинг музиката е... Бут структурата, тя представлява две А-та и едно Б. Само че тук едно А ни е съставено от две осмици, две осмици и пак две осмици. Иначе казано, в цялото нещо, което би ни било сега фразата, са 6 осмици. Обикновено интрото или аутрото не се описват с тези неща в момента. Започваме. Започва различно. И свършва фраза. Се заслушате, тук ще видите, че пък вокала си започваше абсолютно в началото на всяка осмичка и си действаше по структурата. Така, буги песничка. Се заслушате, може да видите как в края на А-то започва вокала и се пренася и в пето, но основният ритъм на музиката си се придържаше към тази структура. И най-простата структура е AB. Това са две фрази, които звучат по някакъв начин различно. Могат да са 4 осмици, 4 осмици или 4 осмици, 6 осмици. Пет, шест,
тишината. Започва бе. Втора. Трета. Четвърта. Но продължава. Пета. Шеста. Пак почвам също. Та тази песничка е добър пример. Песничките, които сме използвали за всичките примери, ще ги сложим като имена в описанието, така че да може да се ги потърсите, да ги чуете, да ги сравните нещата. Ще се радваме на въпроси от сегашното видео, така и ако получим видео от Soul Jazz модулчето А. Тези неща, чисто като музика, ви ги разказахме за познание, за да може да разбирате музиката повече. В никакъв случай не искаме да си броите докато танцувате, но... Да, без калкулатори на денсинга, моля! Но това много ще ви помогне постепенно и плавно за разбиране на самата музика. Интуитивно ще почнете постепенно да импровизирате и да я усещате. Надяваме се да сме ви били полезни и да ви е малко по-ясно сега за свинг музиката и какви структури може да срещнете. Приятно слушане и до скоро! И ако сме ви създали още въпроси, питайте, ще снимаме и ще отговаряме доколкото ни е възможно. Чао!